здравейте хора, днес се изпребих, но има един проблем. Нямаше как да го оправя, но за това искам да съберем много абонати. Абонирайте се за канала ми, ще станем супер абонати. И искам да ви кажа едно нещо. Ще се абонирам за канал на някой човек, който се абонира за мен. Аз мога да гледам. Заради това, чао! До утре! Моля ви се, абонирайте се от сърце. Заради мен канала ми. Забрал съм 50. Искам да съберем повече. Хай да направим 1000 абонати. Точно обратно. Нека да съберем 10 000. Но извинявайте, но просто искам да събера за едно нещо, което съм искал да имам. А от мен, чао! Гълъбчета.